Планината, високото място, не търпи лоши мисли и желания. Тук атмосферата е толкова чувствителна, че ако направите нещо отрицателно, ще пострадате. Така учителят Петър Дънов обяснява магията и душевния мир на всеки човек, озовал се в Рила. Името на планината е с тракийски произход. Първоначално е наричана Донука, след това Дунакс, Доунакс, Донукас Монс. По-късно се използват имената Роула и Рила, които означават многоводна планина. Тук има над 200 езера и много минерални извори. Именно от Рила водят началото си три от най-големите реки в България – Искър, Марица и Места, а връх Мусала със своите 2925 метра е балкански първенец. Моето пътуване по пътеките на Рила започва от село Говедарци. Оставям си автомобила и поемам нагоре към хижа Мечит. Приятна и уютна атмосфера с гостоприемни стопани. Наспивам се и на следващата утрин, както се казва, почти по изгрев слънце, поемам нагоре. Решавам да достигна заслон Кобилино бранище и да преценя на място, да остана ли за нощувка там или да продължа към Рибни езера. А утрото е прекрасно. Песента на калинката, шепота на цветята и марша на мравките са само щрихи на събуждащата се планина. Насред клека дебнат и такива зверове, а стопаните звучно похъркват в палатките. Преглеждам последно картата и маршрута. Стряскащо ме гледат цифрите – 9-часов преход до Рибните езера. Но се усмихвам на планината и поемам по Фердинандовия път. Топлината на слънцето трепти по крилете на пеперудата, а неуверените, залитащи стъпки на туристите стряскат работливите пчелички. Поспирам за кратка почивка. Пред мен е Лопушки връх. Той е висок 2698 метра и се намира на Мальовишкото било като продължение на върховете Ловница и Попова капа и преди връх Мечит. Като погледне човек, ето не изглежда стръмно, а ми е трудно. Стъпка по стъпка нося раницата си нагоре към връх Голям Мечит. С своите 2568 метра той не е особено впечатляващ, но все пак като погледна надолу към Говедарци си е височко. Заобикалям Мечит и поспирам край Будачки камък. Панорамата, която се разкрива зад него, ме кара да сваля раницата, да приседна и просто да го погледам. Мусала и скакавица са потънали в синкава мъглявина, а над боровете се надбягват лудо-мътните облаци на голямата планина. Приближава един следобед, а аз съм много далеч от Рибни езера и достатъчно далеч от Кобилино бранище. И въпреки това ме обзело едно странно спокойствие. Сякаш съм се сляла на някакво ниво с планината. Пеперудата, цветята, върховете, вятърът дори са като едно ново таинство, различно докосване, усещане за полет. В района на Лопушки връх съм и се движа по така известния Кайзеров път. В края на 19 век в Рила е построен един от най-загадъчните, а може би и най-високо намиращия се път на Балканите. Известен е с различни имена – Фердинандов, Кайзеров, а в някои стари карти е отбелязан и като римски друм. Според някои сведения Фердинанд наистина възстановява стар римски път, като обаче го разширява и удължава с идеята да свърже Боровец с Рилски манастир. Най-високата му точка е на 2650 метра под Лопушки връх. Фердинанд се заема с този мащабен за времето си проект, за да впечатли с красотата на Рила германският кайзер. Идеята му е да го преведе от Говедарци до Рилски манастир. Стотици трудоваци работят по пътя, но кайзерът така и не идва, а бунт осуетява довършването на мащабния проект.
Превалям билото и поглеждам надолу към долината. Пред мен е седловината Кобилино бранище, която всъщност според картата се явява граница на северозападна Рила. Небето помътнява, а дъждовните облаци се промъкват по гърбовете на върховете. Затискат ги, сякаш искат да задушат планината. В един от предварителните ми планове влизаше преспиване на заслона, развалянето на времето, 5 часа предстоящ преход до рибни езера би трябвало да наклонят везните да остана, но невероятната мръсотия в царството на мухите край този заслон ме карат да поема нагоре. Вървя и си мисля, че такива заслони просто не трябва да съществуват или поне не в този им вид. Бих посъветвала всички, които минават по този маршрут, да прескачат Кобилино бранище като вариант за нощувка. Изключително възлово място, изключително неприветливо и мръсно. Поемам по пътеката за рибни езера и всъщност вече се движа в Средна Рила. Стъпка по стъпка приближавам връх Воден чал. Билото му изглежда скалисто. Ах, как не обичам върхове с измамен хоризонт. Тоест, изкачвам възвишението с последни сили и си мисля, ето го върха, да, ама не, и пак нагоре, и още веднъж, 3 пъти повтарям упражнението, за да достигна най-високата му точка – 2683 метра. Това си е едно доста сухо и безводно място, а старото име на върха – Су-чал, воден връх, си е дадено като пълна противоположност на това, което е. От него обаче се разкрива внушителна гледка към Мальовишкия дял на северозападна Рила и на юг към Рилецкия дял на Средна Рила с обширния циркус на Смръдливото езеро и зловещо тъмнеещото се око на Черни гьол. Смръдливото езеро се намира на 2294 метра надморска височина, източно от връх Рилец, и е най-голямото високопланинско езеро на Балканския полуостров, както по площ, така и по обем. За Смръдливото езеро има много легенди, свързани с живота и с преследването на светеца Иван Рилски. Но най-страшното поверие разказва, че в дълбините му живее страшно чудовище. Ядосано от хората, то се развилнява и изхвърля всичката риба от езерото край бреговете. Изпълва се със смрад огромния циркус и дълго напомня на хората за Смръдливото езеро. А година след година опитите на хората отново да развъдят риба са неуспешни. Обръщам поглед отново назад. Водничалската езерна група се състои от 5 езера, които са разположени по североизточния склон на водния чал. Оттичайки се надолу, те образуват малка река, която е приток на горна лява река. Аз тръгвам по билото на връх Маринковица. Така на север под мен остават Водничалските езера, а в далечината пред мен е силуета на Маринковишкия циркус. В тази долина река Маринковица събира водите си от върховете Шишковица, Възела и Йосифица. Обръщам поглед на запад. Странно. Сякаш планината се чуди какво да прави с мен. Да ме пожали ли или да ми прати една следобедна буря? Времето полека се търкаля по стръмните сипеи надолу. В късния следобед усещам вече умора, а хижата не се вижда дори. Подсичам склонове, по които зимата се сгромолястват зловещи лавини и коцукам надолу. Наболяват ме коленете от спускането. Крачка след крачка, час след час, сякаш няма край този преход. И когато изморена започвам да губя надежда в далечината, съзирам силуета на хижата.
От долината на Маринковица поемам по лятната пътека, която по реда Йосифица достига до долното рибно езеро и хижата. Приспивам някак. Кухнята е добра, но до там свършват добрите неща. Всичко останало трябва да се промени, защото едно толкова красиво място заслужава стопани, които да го превърнат в един чист и приветлив пристан за туристите. А утрото е прекрасно. Белите облаци сякаш танцуват в ритъма на хлопките, а песента на реката се носи надолу към долината. Поемам бавно нагоре. Предстои ми тежък преход до хижа Македония. Малко история за това невероятно място. След оттеглянето на ледниците от високите части на Рила, в резултат на ерозията, остават след ледникови форми, които й придават алпийски вид. И ето, пред мен са дълбоки долини, морени и циркуси, от дъното на които ме гледат кристалните очи на рибните езера. Циркусът е заграден от изток с връх Йосифица, от юг с връх Канарата и Зъбците, на запад с Кьоравица, а на север достига до долината на река Маринковица. В тези граници сякаш са се сгушили двете рибни езера – горното и долното. Първото се намира на 2225 метра надморска височина и е по-голямото. На юг от него със своите 2691 метра застрашително се издига връх Канарата. Източният бряг на езерото опира в стръмния склон на Канарското седло. Чрез малък поток, горното се оттича в долното езеро, разположено в долния, по-нисък край на циркуса. Аз поемам на запад през Клека към билото на Кьоравица. Освен двете езера на запад, под връх Кьоравица се намира трето езеро, което е много малко и неизвестно в сравнение с останалите две рибни езера. В най-далечното минало водите им са гъмжали от прочутата балканска пастърва. Езерата са очите и душата на високата планина, пише в една своя статия изследователят Пенчо Михайлов. Без кристалните им води тя би изглеждала мъртва и студена каменна пустиня. Всяка промяна в настроението на планината се отразява върху цвета на водите на езерата.
Когато планината е мрачна, те потъмняват и имат стоманено сив цвят. Когато планината е спокойна и слънчева, езерата са кристално бистри и сини. На билото на Кьоравица от към Мермера и Теодосиевите караули ме посреща силен вятър. Не отделям много време на Синьото езеро, подсичам билото на Канарата и се насочвам към Павлев връх, като не пропускам да погледна към езерата и от прочутите зъбци. Това са 4 внушителни остри триъгълни скали, които като часови бдят над рибните езера. Войни, които търпеливо пазят скътаната долу неземна красота. Тръгвам в посока въжетата, които се поставят за осигуровка по склона на Павлев връх. Той е висок 2667 метра и е заобиколен от стръмни сипеи, които се спускат към циркусите на Синьото и Чернокопските езера. Следвайки въжето, с кратки почивки достигам върха. Преходът е дълъг и без да губя ценно време се спускам от Павлев връх и покрай вечната пряспа се насочвам към Черна поляна. Оказва се, че със своите 2716 метра това е най-високият връх в средния дял на Рила. Изненадваме не толкова, че вместо поляна горе намирам пирамида от камъни, колкото невероятните панорами, които се разкриват от върха във всички посоки.
Колената вече сериозно ме наболяват при спускане, а в главата ми се върти казаното по повод на днешния преход от други туристи. Качване, спускане и после пак качване и спускане и накрая безкрайно спускане. Лоша работа. Звучи ми малко зловещо. Пътечката ме води югозападно към седловина, която разделя черна поляна и връх пъстри слап. Последният има формата на конус и е висок 2683 метра. Подсичам върха от изток и се спускам към седловината Кадиин гроб. Все по-трудно ми е надолу. Наболяват ме колената, слънцето сякаш се е спуснало по-ниско, водата е на привършване, а краят на прехода сякаш се не види. В миг на отчаяние се покривам с фанелата си и отчаяно поглеждам към прохладните върхове на Пирин. Странна легенда се носи за това място – Кадиин гроб. По време на турското робство селените от рилските села се карат постоянно за тези пасища, високо в планината. Всеки присвоява мястото и често писъци от побоища огласят склоновете наоколо. Много хора загиват, много години минават, но до спогодба не се достига. Тогава турският паша изпраща един кадия да присъди, чие да бъде пасището. Но и той, объркан от видяното, не отсъжда, а само вбесява двете враждуващи страни, които го убиват и погребват на това високо място, потънало в зловеща тишина. И сега е тихо. Внимателно преглеждам картата. Правя си разчет на време, вода и сили и потеглям. На запад планината е шарена, от изгорелите треви, през зелените долини, до пътуващите към приближаващия залез облаци. В далечината се виждат очертанията на Разлог и Банско, а зад тях безмълвно застиналия силует на Пирин. С преминаването през Кадиин гроб вече се движа в югозападния дял на Рила. Умората започва да ме превзема отвътре. Вода няма, а предстои поредното спускане надолу. А хижата така и не се вижда. Не си спомням някога да съм се радвала толкова много на ламаринен покрив, колкото в този момент, когато вече виждам контурите на Македония. Болката в краката ми сякаш отшумява. Крачките стават по-уверени, ламариненият покрив приближава все повече и повече. Хижа Македония се намира в седловината Мечи проход между голям и малък Мечи връх на 2166 метра надморска височина. След изморителния преход, с задоволство установявам, че в хижата има баня, че е чисто и приветливо, че е уютно и топло. Сядам до прозореца, а в главата ми облаци и върхове, езера и седловини. Изглежда толкова много красота за един ден ми идва в повече. Объркано ми е. Трудно нагоре, надолу, но пък толкова различно, пречистващо и силно като изживяване. Залезът поглъща хижата и я приспива толкова дълбоко, че на следващата утрин пропускам изгрева. Чаша чай, танцуващи треви, мравуняк, пеперуда, поточе. Това ме връща няколко дни назад, в началото на първия ми преход нагоре от хижа Мечит. Тръгвам на разходка в района на хижата. Изкачвам малък Мечи връх.
Тук на 2474 метра поспирам край малко езерце. Заслушвам се в шепота на глухарчетата. Връщат ме в детството и от тогава сякаш съм ги забравила. Поглеждам и към небето, потопило чело в езерцето и после отпивам от спокойствието на голямата планина. Отпивам нетърпеливо на едри глътки, а поточето се заслушва в мълчанието ми. И после си тръгвам надолу, към цивилизацията, неуверено, с ситни стъпки. Сякаш не ми се иска да сляза там, долу. Поспирам в хижата за чаша чай и се спускам в лудницата на нашия динамичен свят. Но част от мен завинаги остава горе, по пътеките на Рила, сред облаци и върхове.